тъжен ден, небето младше. Добре, разкажи за клипа. Правят нещата. Клипа е сниман с голямо парти. Разкажи за него. Да. Партито беше велико, на един язовир. Търсихме го две седмици. Две седмици молихме, защото е национален парк и не разрешават. Беше голям проблема. На язовир Студена снимахме. На крана правителството ни разреши с някакво писма, защото там не се допускат хора и няма право никой да снима, понеже вододайни зони и така нататък. Но ни пуснаха за един ден да направим този клип. Адриана Янкулова снима и нейния екип клипа. Участват много мацки, много мои приятели, изобщо всички мои приятели и приятелки във времето, които сме били. Нещо шарено, нещо много добро. Изпихме 10-20 кега с бира. Мъжълчите меди? Хиляди пикелишки и разни рибени паржоки. Жълчите медии много си скепиха на този клип, защото покани Диляна и доколкото разбирам, още едно бивше гадже имало на снимачната площадка. Те всички са ми и поначало са си ми гаджета и двете. По принцип, постоянно. Еми, не става просто за постоянно, става просто, че просто те са готини като хора и аз съм си с тях и продължавам съм си приятел. И си поддържаме отношение, да си излизаме, да си пием и си ядем, да сме си заедно и така. Аз разбрах, че след това имало един инцидент в колата, я разкажи за него сега. Много странен. Странен и необясним. Така ли? Абе, намерих някаква пола. Обаче се оказа, че нито на едната дама, нито на другата. Ти с две си тръгна. Е, не, аз си тръгнах сам. Тръгнах си с моят диджей бират и с брат ми оттам, но като се прегрях вкъщи се оказа, че има една пола в багажника. Но на отиване бях с една дама, там возих една друга, но накрая си тръгнах сам. Всъщност. Ето, това вече не беше рок-н-рол. Не, то е рок-н-рол, защото на първо место е морала, а рок-н-рол след това. Рок-н-рол иначе истински и е много. И е много истински. И е много рок-н-рол. Добре. Аз съм зле, съм диски, но поне го казах. Рок-н-рол.